Ма аз гледам тебе и си грозен и ме разсейваш. Какво намекваш? Любов, любов, сварен картоф. Здравейте, аз съм Искрата и вие сте в Набързо с Искрата. Първата ми любов ученическа или любовна любов? Истинска. Имах една такава едногодишна любов на 17 и след това обаче тази, която ми беше вече малко по-трезва любов, беше на 19-20. Да, много любови се случиха от тогава. Някои фалшиви, някои истински. По принцип чел съм, че втората любов била много такава драматична и вече на третата се стабилизират нещата. Аз съм доказателството, че това не е вярно. Третата също беше драматична, твърде драматична даже. Имах много дълго пътешествие с религията. Първоначалните ми фази са израснал в християнско семейство, после през тинейджърството бунт срещу това, което ми е казвано. После имах няколко години, в които минах през много религиозни учения. Будизъм, суфизъм, даоизъм, индийска мъдрост, индианска мъдрост и така нататък. И така нататък. Събрах много злато от различни места и религии и духовни учения, след което реших да мина през история на религията. Проследих как се е движила поне през последните векове. След което реших да мина през психология на религията, за да разбера защо човек има изначално нужда от религия. В крайна сметка се превърнах в нещо като агностик. В момента съм някъде там, между електричеството, физиката и неяснотата. Аз съм от хората, които не съжаляват за нищо, защото специално за един мъж смятам, че грешките и трудните моменти са най-ключови за изграждането на характер. Колкото повече се минава през събития, толкова повече се изгражда характер. Така че не съжалявам за нищо, всичко се е случило както трябва. Единственото, за което понякога съм съжалявал, е, че съм слушал съвети на други хора, вместо да правя нещо по свое убеждение. Сега съм в някаква фаза, в която света ми е като бинарна система. Да, не е черно-бяло плюс-минус и взимам много по-лесно решение. Най-наценените артисти, по мое мнение в момента, са Тейлър Суифт и Кендрик Ламар. Ще ме извиняват всички. За топ 3 артисти ще кажа следните. Ника ми е един от най-големите фаворити. Много харесвам нейните текстове, нейното звучене, има индивидуалност. Друг артист, който смятам, че заслужава абсолютни адмирации, това е Графа, защото е показал през годините как се адаптира, как прави постоянно нова музика. Има легендарни песни с текстове, които до ден днешен докосват. Третата категория ще отворя страницата на поп-фолка, ще кажа Галена, защото Галена е един от най-адаптивните артисти, много иновативна, всичко е много изпипано, много професионално. Работили сме също с нея и мога да кажа само позитиви. Да, губил съм няколко пъти хора и по приятелска линия, и по любовна линия, и по семейна линия. Някои от тях по естествен житейски начин, други просто пътищата ни се разделят. Хора, които съм смятал за близки, в един момент се оказва, че нещата не са такива каквито са. Така че аз съм от хората, които зачеркват рязко, когато видят, че има предателство или лъжа, лицемерно поведение. След смъртта се случва черен екран, хепи енд или може да е просто по-скоро the end, само край. Много пъти съм размишлявал на този въпрос. Допускам, че човешкото его се опитва по всякакъв начин да се успокои, че има живот след смъртта и затова намира всякакви версии. Било то рай, ад, било то прераждане. Всички ще разберем. Ето тук моят пръстен ми напомня, този череп ми напомня как всички ще умрем. И това трябва да ни кара да живеем по-страхотно, разбира се, а не да ни депресира. Най-голямата несигурност, която съм се борил през годините е тялото ми, защото като малък бях малко по-закръгленичък, после пък бях така наречения skinny fat. Хем слаб, хем дебел. Това трябваше да го израста и то се случи естествено с дисциплина, спорт, грижа за себе си, докато все пак заприличам на това прекрасно нещо в момента. Така че според мен е една несигурност, която успях да преборя в крайна сметка. Ако бях противоположния пол за един ден, щях да използвам най-епичното оправдание в света, а именно така го почувствах. Щях да разчитам само на всичките емоционални оправдания, които мога да намеря за всяко мое действие. Тоест, с други думи, да създам абсолютен хаос с всички хора около мен. С най-голямо удоволствие. Имам един близък приятел, който твърдеше, че просто учи зодиите, за да може да зарибява по-успешно момичета. В един случай го заварих как един час говореше абсолютно компетентно по зодиите. Тоест това е било доста по-дълбоко познание. Краткият ми отговор е, че не вярвам в зодии. Смятам ги за идиотски. Извинявам се, дами. Но пък мога да се преструвам без никакъв проблем, че ми е интересно и че отдавам някакво значение. В името на това жертвата да попадне в капана колкото може по-неусетно.
Не се сещам да имам фобии. Може би единственото, което много ме крипва е Deep Ocean. Вече където става пълен мрак под водата. Това като си го представя малко настръхвам. Не, може би от малък съм си знаел винаги какво искам да правя. Имал съм моменти, в които е било оставено на заден план и съм правил съвсем други неща. Известно време се занимавах с софтуерно инженерство, например. Лутах се напред-назад, но в крайна сметка не успях да избягам от себе си и в момента съм един от щастливите, удовлетворени хора, които правят това, което най-много харесват. Той е така част от мен, че не си мисля за опции да се отказвам. Може би евентуално за напред в бъдещето ще диверсифицирам и ще се занимавам с още неща. Единственото, което бих променил в културната среда тук е това да всички да са с по-широка гледна точка, да има разнообразие, всеки да знае, че има много различни видове хубаво, различни видове музика, така че по-скоро да са хората по-възприемчиви към нещо, което е различно. Може би едно от най-странните неща на златно скиптърче, което ми подариха. Не ме питайте по какъв повод. В една дървена кутия. Стои някъде, даже не знам къде. В някакъв момент, ако реша да събудя магическите си сили, ще имам златно скиптърче. Решението беше взаимно. Аз и двамата братя Марко, Васил седнахме на един разговор. Тогава още нищо от това го нямаше. И си казахме, действаме ли заедно? Действаме. Разбрахме, че имаме еднакви посоки и цели. И така, още от Day One, даже преди Day One. Аз бях, съм и ще бъда Искрата и ви пожелавам довиждане.